Обръщаме поглед към нашата игра. Всъщност, вашата игра. Не знам защо сме кръстили нашата, като тя е на зрителите. Защото ние и зрителите сме едно общо. Тук си прав. С нашия нов въпрос, на който може да отговаряте от сегашния момент до последния двубой от 12-я кръг, който е в понеделник вечер. Ето какво ви питаме днес. Колко и кои са футболистите? Става ли шампиони и с ЦСКА и с Локомотив Пловдив? Кратко, точно и ясно. Не знам дали е сложен, дали е лесен. Ще видим по дадените отговори. Важно е тук да кажем, че може да давате вашите отговори на сайта GONG.BG. А в понеделник, след всички изиграни двубой от ФБ Лига, ще изтеглим един от вас, който ще си спечели фланелка по избор на любимия си български отбор.